Хиляди мигранти на път към Европа напуснаха Турция и бяха посрещнати с сълзотворен газ от Гърция. Искам да живея мирно, за нас няма живот тук. Бойко Борисов с инициатива за уреждане на беженския конфликт между Турция и Евросъюза. Нямаме никакъв миграционен натиск. Няма положителни проби за коронавирус у нас, зачестяват обаче измамите, свързани с болестта. Лавина затрупа скиори в Пирин. Какво е състоянието им на живо? Пловдивските Ботев и Локомотив получиха парите за модерни стадиони. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централните новини в събота. Здравейте, хуманитарна криза край българската граница. Хиляди мигранти търсят път към Европа, след като бяха допуснати от турските власти да стигнат до Одрин. Гърция посрещна бежанците с сълзотворен газ и ги спря на метри от границата си, а България мобилизира 350 военни в случай на натиск в района на капитан Андреев. Премиерът Бойко Борисов обяви, че ще играе ролята на посредник между Анкара и Европейския съюз. Каква е ситуацията край Одрин и какви са мерките, които България предприема? Следим с репортерите ни Димитър Иванов и Евелина Драгнева. Първо към Димитър и обстановката на граничния пункт между Турция и Гърция Пазаркуле. Митко, слушаме те. Добър вечер от Пазаркуле, Кастанес, мястото, на което хиляди мигранти се бяха събрали в опит да преминат в Гръцко. В момента обаче не можем да ви кажем колко от тях са останали, тъй като преди около 2 часа турските сили на реда започнаха да изтеглят всички медии и всички автомобили на около километър от самия граничен пункт, който в последните 2 дни буквално се беше превърнал в беженски лагер с изключително много хора в полеви условия, с запалени огньове, спящи по земята. Тази вечер започна изтеглянето на част от тях с автобуси в посока Истанбул. Част от тези автобуси все още се намират тук. Според самите беженци, част от тях са организирани от турската държава, друга част са частни и трябва да си платят, за да бъдат извозени. Така или иначе обаче, днес през деня отново беше истински хаос и изключително критична ситуация. Вижте какво видяхме ние. Последните няколко километра преди Гърция от към Одрин са се превърнали във временен беженски лагер. Тук през метър някой спи на земята, пали огън или плаче. Храната не достига, има и болни хора. Този мъж е в Турция вече 2 години и половина. Тръгнал е към Европа с семейството си. Турското правителство каза: окей, идвайте тук, отваряме границите. А сега не ни пускат. Имам бебе на 40 дни. Болно е. На практика пунктът Пазаркуле Кастанес е затворен, но хиляди вече са на ничия земя между Турция и Гърция, която се е превърнала в беженски лагер. Тук през няколко метра горят огньове, а всички искат да влязат в Европа. Искам да живея мирно, за нас няма живот тук. През няколко часа хилядите мигранти буквално се втурват към граничния пункт, лагали, че ги пропуснат. Толкова много лоши неща стават тук. Няма въздух за дишане. Затова се вълнуваме всеки път, като кажат да тръгваме. Ако все пак успеят да се приближат към бръздата с Гърция, получават отпор със сълзотворен газ. Много е лошо. Полицията ни бомбардира с газ. А има толкова много възрастни хора, деца. Тук всяка хапка е ценна. Затова и пристигащите от неправителствените организации помощи се превръщат в повод за скандали. Всеки иска помощ, а от никъде не идва. Стига се и до бой. Имаме нужда от болница за мен и децата ми. Много от хората са болни, други едва дишат заради пушека, но нямат намерение да се връщат назад. А на малкото парче земя непрекъснато пристигат нови и нови хора. Колко от мигрантите ще останат на Пазаркуле Кастанес в опит да преминат към Гърция, която пък не ги пуска вече втори ден? Колко от тях ще се върнат във вътрешността на страната? Това предстои да разберем в следващите дни. Димитър Иванов ни показа картина на ситуацията между Турция и Гърция. А България ще посредничи за решаването на новата беженска криза, която възникна след ескалацията на конфликта между Турция и Сирия. Това обяви в Пловдив министър-председателят Бойко Борисов.
Според него на този етап няма натиск към границата ни от мигранти, а с още информация за мерките, които предприема в България, от капитан Андреево включваме Ивелина Драгнева. Добър вечер! Добър вечер. Към момента обстановката на границата между България и Турция е повече от спокойна. През последното денонощие от тук са се опитвали нелегално да преминат хора, но не повече от обикновено и няма данни да има към страната ни бежанска вълна. Въпреки това 350 военни са мобилизирани да помогнат на гранична полиция, ако се налага. А иначе военният ни министър Красимир Каракачанов направи оглед на границата от въздуха, а премиерът Борисов обяви, че ще посредничи за решаване на кризата с мигранти между Анкара и Европейския съюз. Нулева миграция има на границата с Турция. Това обяви премиерът Бойко Борисов и заяви, че няма нищо по-различно на граничните пунктове с Турция от преди една година или две години. Той призова българските граждани да бъдат спокойни. Нямаме никакъв миграционен натиск. Но ние обичаме нашите съседи Гърция и искаме всячески да им помогнем. Затова не съм авторизиран да говоря от името на комисията, но огромни парични средства в момента се пренасочват към червения полумесец и за справяне с хуманитарната криза. Премиерът е провел по два разговора с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и с президента на Турция Реджеп Ердоган, като предстои България да бъде посредник в преговорите за овладяване на бежанската вълна към Европа. Подготвяме една голяма среща в България. В понеделник ще отида с президента Ердоган да договоря и неговите условия. Премиерът влезе в задочен спор с военния министър по повод изказването на Красимир Каракачанов, че армията е готова да изпрати 1000 войници на границата. За много неща се мисли предварително. Ефтиния популизъм и приказки и да се правиш на голям бабаит е лесна работа. Отговорният човек мисли какво би се случило след като избърбори глупостите. А Каракачанов огледа оградата на границата с Турция от въздуха и нареди армията да е готова да помогне на гранична полиция. Има готовност, ако се наложи, още 300-400 гранични полицаи и от другата полиция да бъдат на разположение. Борисов каза още, че няма нормален човек, който със сила да позволи да се действа срещу жени и деца и че в тази хуманитарна криза трябва да се помогне на Турция. Близо 1 милион хора, семейства живи като нас, деца, нямат вода, нямат храна, времето е студено. И затова те бягат от зор. В понеделник се очаква да станат ясни условията на Турция, за да задържи вълната от мигранти на нейна територия. Часът и мястото на срещата между Борисов, Ердоган и европейските лидери ще стане ясен едва тогава, когато всички страни в Европейския съюз потвърдят присъствието си. Ивелина Драгнева, пряко от капитан Андреево, благодарим. И към ябълката на раздора, Турция поиска Русия да напусне Сирия и обвини Москва за новото напрежение. Президентът Ердоган отново се закани на режима в Дамаск, а след смъртта на над 30 войници, още стотици бяха изпратени в Северна Сирия. Реджеп Ердоган каза, че бежанците на границите на Европейския съюз са само началото. Отворихме портите и тази сутрин има 18 000 на границата. До края на деня може да достигнат 25-30 000. Няма да ги спираме и ситуацията ще продължи да бъде такава. В Истанбул бяха забелязани мигранти да се качват на автобуси, за да пътуват към Гърция. Защо се случва това ли? Защото Европейския съюз не спазва обещанията си да се погрижи за бежанците, да ги нахрани. Трябва справедливо да поделим тази задача. А ако не, отваряме портите. Гърция се закани да направи необходимото, за да не пусне бежанците на своя територия. Бяха изпратени допълнителни полицаи, войници и патрулни лодки, които да охраняват бреговете на река Марица. Гърците твърдят, че бежанците на границата не идват в резултат на боевете в Идлиб. Беше направен организиран масов опит за незаконно проникване през гръцката граница. Ние му се противопоставихме успешно. Защитихме територията си и границите на Европа. Бяха предотвратени над 4000 опита за преминаване на границата. Арестувани са 66 души, които са успели да преминат. Те нямаха нищо общо с Идлиб. Междувременно Ердоган поиска от Русия да напусне Сирия, където оказва решаваща подкрепа за режима на Башар Асад. След смъртта на над 30 турски войници, нови отряди бяха пратени в Северна Сирия.
Казах на Путин, какво правите в Сирия? Ако искате да установите база там, направете го, но се махнете от пътя ни. Оставете ни да се оправим с режима в Сирия. Ще направим точно каквото трябва с тях. В Идлиб ситуацията остава непроменена. Подкрепените от Турция бунтовници опитват да организират офанзива и често влизат в директни сблъсъци с частите на правителството в Дамаск, които са подпомагани от руска авиация. Няма регистриран случай на заразен с коронавирус в България. Това е информацията от щаба, който следи разпространението на болестта. Междувременно измамници намериха начин да печелят пари, възползвайки се от паниката на хората. Ивомира Пехливанова с повече по тази тема. Слушаме те. Здравейте, мерките, които страната ни взима, са едни от най-сериозните в света, обявиха от щаба. Единствено в Туркменистан взимали подобни. Иначе днес излязоха пробите от 22 българи, които вече са проявили симптоми. Всички проби обаче са отрицателни. До края на деня се очакват резултатите и от още един тест. А 120 станаха българите под карантина в различни болници в страната. Заради големият брой болни в Иран от външното ни министерство призоваха по възможност да се избягват пътуванията до там. Контролът по сухоземната граница вече давал резултат, похвалиха се от щаба. За последните 24 часа оттам, благодарение на термометрирането на пътникопотока, са отделени и постъпили 4 души в Военно-медицинска академия. Никъде в света такъв контрол не се прилага. Всички транспортирани под карантина от границата са свързани с пътуване до Италия. У нас е постъпила и информация за двама българи, които са пътували с един от първите заразени с коронавирус с полет от Милано до Мюнхен. И това ги прави малко по-рискови, макар че от тогава са минали 9 дни. Ние вече намерихме техните координати, намерихме техните адреси, така че днес предстои те също да бъдат изследвани. Въвежда се предпазно ограничение при пътуванията до Иран. В случай на неотложна необходимост и решени пътувания, препоръчваме на българските граждани да се регистрират в посолството ни в Техеран, за да имаме контакт с тях, могат да не успеят да се върнат предвид нарушаване на транспортните връзки. А с бързото разпространение на заразата се разпространява и нов вид измама. Зрители на Нова сигнализират, че са получавали SMS-и да си запазят час за преглед в ВМА, защото са пътували в един самолет с потенциално заразени. Освен моето качество като ръководител на оперативния щаб, аз съм и началник на ВМА и такова нещо не съм разпореждал. И няма такава практика. Сигнали има и за измами при онлайн поръчки на маски. Мъж от Бургас се оплака, че вместо предпазните средства, за които е платил, е получил празни пакети от кафе и за качалка за дрехи. След дълго търсене се оказа, че една кутия достига вече дори над 200 лева. Съпругата ми намери обява в интернет на цена от 37 лева, мисля, че беше, за кутия от 100 броя. Тя поръча 4 кутии. Така за цена от 140 лева семейството не се здобива с маски. Подаденият телефон за връзка с търговеца вече не е активен. Това е подигравка с болката, с страданието, с нуждите на хората. Не мога да си го обясня просто. Мисъл, той поне да беше сложил 5 маски, поне 5 маски да имаше вътре. Още 8 души чакат доставка от същия продавач. В социалните мрежи друг потребител се оплака, че е поръчал маски през голям български сайт за онлайн търговия. Вместо това обаче жената е получила само пакет с ръкавици. Половина затрупа туристи в Пирин. Снежната маса е паднала извън пистите на курорта Банско в местността Ечмище. Какво е състоянието на пострадалите, ще разберем сега от Антон Чавдаров. Тони, към теб. Добър вечер. Лавината всъщност е затрупала един от двамата руски сноубордисти. Истински късмет обаче извадил той. Първо, защото спасителите са достигнали до него максимално бързо. И второ, защото е успял да направи единственото нещо, което е имал как да го спаси, а именно да си направи пролука през снега, през която да диша. Спасителите са действали с риск за собствения си живот, а цялата история разказваме в репортажа. Сигналът за инцидента идва в спасителната служба около 11 часа. Подава го руски сноубордист, който информира, че приятелят му е затрупан от лавина. И спасителите тръгват на акция, стигат до мястото на 10-та минута и започват да търсят пострадалия под заплахата отгоре да се свлече нова лавина. Някакси по случайно с периферията видях някакво движение в долния край на лавината. Отначало помислих, че минава катерица, обаче нещо ме човъркна така отвътре и директно се насочих на там по най-бързия начин и се оказа обувката на човека. Мърдаше. Имаше дупка, където диша с устата и едната ръка му беше свободна. И буквално е така, само постоянно правеше. Друго не можеше да направи.
друго всичко беше затрупано и му сподаваш само част от обувката. Ако го нямаш този клек, то ще да точно под най-голямата снежна маса. И никакъв шанс. Руският сноубордист се отървал само с премръзване и оплаха. Няма никакви травми. Заедно с неговия приятел са карали извън пистите и сами са предизвикали лавината. В планината десетки скиори и сноубордисти продължават да не спазват маркировките и се спускат извън пистите. Човек не може да го спреш. И в седния улей някои се пускаха, докато ние изрявахме. Карайте по маркираните ски писти. Затова е курортите. Иначе ще оставим планината така на свободно и всеки, който иска да си чупи главата. В момента обстановката в планината е изключително лавиноопасна. Съчетанието нов сняг с силен вятър предизвиква навявки и всяко едно излизане извън маркираните ски писти е доста опасно, както и случая днес. Докато трябваше спускането, в един момент се чуе много силен, той е един специфичен звук, един хрускащ звук. И ние само се погледахме и по най-бързия начин гледахме да се изнесем, защото този звук не е хубав. Това означава, че нека да се къса. И в следващите дни обстановката в планината ще бъде лавиноопасна, предупреждават опитните спасители. За новините на Нова, Антон Чавдаров. Арестуваха адвокат от Търговище за блудства с три малолетни момчета. Те са на възраст между 12 и 13 години. Според обвинението, бившият магистрат е насилвал момчетата многократно в собствената му кантора и в автомобила си. Той плащал на децата между 10 и 30 лева. Повдигнатото обвинение предвижда наказание до 20 години затвор. Касае се за едни системни действия, извършвани в периода от септември до месец февруари. Към момента са разпитани пред съдия пострадалите малолетни лица. Ще бъде назначена психиатрична експертиза на извършителя. Ще се положат усилия да се установи дали има и други пострадали малолетни лица. Сега поглед към темите от чужбина. Съединените щати и талибаните подписаха историческо споразумение. След повече от 18 години война, надеждата е, че договорът ще донесе мир. Вашингтон и съюзническите войски от НАТО се съгласиха да се изтеглят от Афганистан в следващите 14 месеца. Това ще стане факт, ако талибаните спазят обещанията си да прогонят Ал-Кайда и други терористични организации, които се опитват да действат в страната. Предвижда се и размяна на повече от 5000 пленени талибани за около 1000 афганистанци. Договорът беше подписан в Доха в присъствието на главатари на талибаните и държавния секретар на Съединените щати Майк Помпео. Официалната власт в Исламабад не участваше. Люксембург официално стана първата страна, в която общественият транспорт е безплатен. Надеждата на властите е, че повече хора ще се качат на влаковете. Това ще облекчи трафика и ще намали замърсяването. Платена остава само първа класа във влаковете. За да направи преходът към обществен транспорт пълен, в следващите години ще се вложат близо 4 милиарда евро в усъвършенстване на линиите. Критици на идеята отбелязват, че тя всъщност не е безплатна, защото парите идват от бюджета, който се формира от данъците на хората. Освен това, за десетки хиляди хора, които живеят във Франция, Белгия и Германия, но работят в Люксембург, общественият транспорт не е вариант. У нас 37 милиона лева за стадионите на Локомотив, Пловдив и Ботев. На среща с ръководството и феновете на двата клуба, премиерът Бойко Борисов обяви, че Пловдив е футболен град и заслужава новите съоръжения. 25 милиона ще бъдат дадени на Ботев, за да довърши строежа на стадиона си. 12 милиона получава Локомотив за своето съоръжение. Премиерът призова общината и клубовете да работят синхрон. Още по темата очаквайте в спортните новини след малко. Министърът на културата Боил Банов се е срещал два пъти с бизнесмена и обвиняем Васил Бошков. Това призна самият Банов пред Диана Найденова. За какво са си говорили? Следва рубриката «Карай направо».